Идеята много интересно се появи. Тя започна да се създава и генерира още от края на миналия век. Такава история имаме. А най-интересното е, че реализацията започна с началото на този век. От 2000-та година всичко беше официално открито и до ден днешен работиме с удоволствие. А нашия екип е уникален. Той е изтъкан от превъзходни специалисти, хора, които обичат работата си и дават всичко само и само да има по-добри резултати. Предимството на нашия екип и нашия център е това, че ние имаме индивидуален подход към дадения пациент. Ние търсим и съдействаме по най-добрия начин да постигнем по-добри резултати за всеки един човек по-отделно. Нашето име на медицинския център Ортопункт означава на точното място, което може би това ще привлече и привлича хората към нас. Ние се надяваме, че чрез нашата работа караме хората да се чувстват добре, получават необходимите грижи, добро отношение, индивидуален подход и добър професионализъм. Аз ще разкажа няколко думи за тази машина, на която аз работя. Това е Intraceuticals. Това е един иновативен метод за подмладяване. Най-важното, което можем да кажем е, че тази манипулация е абсолютно безобидна, безвредна за хората и веднага се отчита резултат. Пациентките са щастливи, доволни, сияещи и излизат усмихнати от нашия кабинет. Ние работим с новия апарат на Novia Sectum, който е насочен към подобряване на еластичността на кожата, влагалищното стареене, като всяка част от тялото ни, така и влагалището и гениталната област са предразположени към атрофия и стареене и са уязвими към някои фактори, като хормонални проблеми, бременност, менопауза, промяна в теглото и активен спорт. Novia Sectum е професионален медицински апарат, който работи на базата на радиочестота. Характерно за механизма на неговото действие е, че чрез повишаване на локалната температура в мястото на действие със съответните накрайници получаваме трептене и по този начин стимулираме производството на еластин и колаген от тялото. По този начин той е абсолютно безвреден и се получава дълготраен ефект във времето. Апаратът на Novia Sectum разполага с 3 режима на действие. Първият е хирургичен, вторият е естетичен, който е насочен към процедура за лице и тяло, и третият е гинекологичен. Подобрява консистенцията на кожата, нормалния обем и здравата еластична кожа, която всяка дама търси и очаква да получи. На апарата има 4 отделни накрайника, апликаторите наречени, с които се правят 4 процедури. Ефектът от тези процедури е стягане на тъканта, което в зависимост от колагенообразуването, тъй като той стимулира и колагенообразуването в дермалния слой на кожата. Има и режим, който е Intense Rose, т.е. с филъри. Филърите се поставят след първа апликация с апарата, се слага, като филъра е изцяло с хиалуронова киселина, съдържа пролин и L-аргинин, които водят до хидратация на областта, в която се третират. Предимствата на апарата на Novia Sectum са, че той е напълно неинвазивен. Няма абсолютно никаква болка и дискомфорт за пациента и възстановителният период е минимален. Медицински център Ортопункт има на разположение 2 апарата за измерване на костна плътност. Този метод е широко популярен, абсолютно безопасен, може да се прилага на всички хора, включително и на деца. Това е най-точният и достоверен метод за доказване или отхвърляне на остеопороза. Мотото на медицинския център
е да бъдеш по-добър от вчера. Това е качеството, което трябва да се стреми всеки човек и всеки професионалист да постига ден след ден. Бъдещето на медицинския център е светло и все по-добро, защото всеки дава всичко от себе си и се стреми да дава най-доброто от себе си. Надяваме се, чрез добрата работа и заобиколката ни от добри професионални кадри, да имаме успех в бъдеще и да достигнем до много повече хора. Моят съвет към дадения пациент или към повечето пациенти е да вярват безрезервно на хората, които им помагат.